Всеки клуб има и възходи, и спадове, и летописи, които пазят спомените за славни победи. Хебър има още нещо. Голяма любов към отбора, дух и вяра. Един град, един отбор, едно семейство. И така историята ще продължи. Ние вярваме, че и през следващите 100 години Пазарджик ще има футболен тим Хебър, трудно победим. Знамето зелено вечно ще се вей. За славата на Хебър вечно ще се пей. Кой не скача и не пей, той за Хебър не милей. И на изток, и на запад, и на север, и на юг, само Хебър, само Хебър.